Десетки жители и гости на село Кошава се събраха в местността Рибарите на брега на река Дунав, за да участват в фестивала на рибата и виното. Проявата бе организирана от кметството и местното читалище Съзнание със съдействието на община Видин. Фестивала на рибата и виното в културния календар на читалище Съзнание 1928 към община Видин, и всяка година, но миналата година не можахме да проведеме това мероприятие, защото имаше пандемия. Сега сме вече трета година, където го празнуваме. Правиме малко автентично е това, предадено в поколенията от нашите прекрасни рибари, и сега е предадено на другите по-млади рибари, които продължават тая традиция. На трапезата бяха изложени различни видове чорба, риба с лук в тава, както някога са ги правили жените, пържена риба и други вкусни ястия. За втори път в приготвянето на риба на чорба се включи и председателят на Общинския съвет във Видин Геннади Велков. Въпреки че не мога да се сравнявам с старите майстори, защото 5-6 пъти в годината правя риба на чорба, с много ентусиазъм мисля, че ще успея да постигна добър резултат. Искам да ви поздравя с днешния празник, да ви пожелая да сте единни, да сте здрави, да търсим причина и да намерим това, което ни обединява, а не това, което ни разделя, защото Господ ни е дал изключителни неща в този край. От хилядолетната река невероятна почва, неизчерпаеми източници на вода, и мисля, че ако ни беше дал и малко повече разум, сигурно щеше отдавна да сме направили този прекрасен край много добро място за живеене. И се надявам с много работа и упоритост да постигнем наистина добри резултати. Искам да ви пожелая още веднъж честит празник от мое име, от името на представителите на общината, от името на община Видин и от името на кмета, и пожелавам да сте здрави, да сте щастливи и все така да пачите и поддържите традициите. Организаторите на фестивала получиха поздравителен адрес от името на градоначалника на Видин Цветан Ценков.